Здравейте! Казвам се Йовко Ламрев и изпълнявам обещание, дадено пред участниците в семинарите на Simple Studio, както и пред други сечения от хора, да започна на достъпен език кратки видеопрезентации на тема как изображенията, които получаваме директно от цифровите фотоапарати, да добият по-добър и по-захластващ вид с помощта на няколко бързи манипулации. Истината е, че независимо дали използваме компактно апаратче или пък някаква по-претенциозна фотографска система, обикновено резултата, който получаваме директно от цифровия сензор на камерата, не ни задоволява особено. Цветовете са някак измити, изображението е с нисък контраст и недобра яркост. За да разберем какво е нужно да направим така, че то да изглежда по-примамливо, всъщност е нужно да се запознаем с някои от базовите инструменти и за работа с цифрови фотографски изображения. За тази цел ще отворя също това изображение в вездесъщия Photoshop, за да можем да се запознаем с работата, може би с най-основния инструмент, който се нарича хистограма. Независимо дали използваме компактна система или по-професионална такава, много от камерите всъщност имат инструмент хистограма още в момента, в който ние снимаме. Идеята на тази хистограма е да покаже разпределението на цветовете, на тоналните разлики между цветовете, от най-тъмните до най-светлите участъци. Всъщност, хистограмата показва така наречения тонален диапазон на нашето изображение. В лявата част се намират тъмните участъци или сенките, в дясната светлите или белите цветове, а в средата са всички останали така наречени средни цветове. Имаме широк тонален диапазон или широк цветен диапазон, тогава когато имаме достатъчно информация в хистограмата си, в изображението си, както за черните, за белите, така и за средните тонове. Бихме имали тесен или компресиран диапазон, когато имаме информация само в средата на хистограмата или в някаква средна част, или иначе казано предимно средни цветове, средни тонове. Това, между другото, е най-често срещаното явление. Обикновено проблемът с нашите изображения, тези, които излизат от цифровата камера, е всъщност, че те не са с достатъчно широк тонален диапазон. Ако имаме струпване в единия или съответно в другия край, и хистограмата не е тази, която виждаме в момента, която е тук е почти идеална, т.е. имаме правилно експонирано изображение. Не случайно имаме този инструмент, когато снимаме, за да може да преценим дали правилно експонираме снимката си, още преди да сме натиснали спусъка на затвора. Ако имаме струпване в левия участък или в областта на тъмните цветове, ние всъщност най-вероятно ще имаме недоекспонирано изображение. Ако имаме струпване на твърде много информация в другия край, в светлия, съответно липса на такава в левия, тогава най-обикновено имаме преекспонирано изображение. Много е често, много вероятно е някои изображения, които така или иначе имат предимно тъмни или предимно светли участъци, съответно хистограмата да бъде изместена в един или в другия край. Но в общия случай би трябвало да се стремим да имаме изображение правилно експонирано с възможно най-правилна хистограма, която в последствие вече можем да манипулираме така както ни харесва. Какво можем да направим сега с тази хистограма, така че изображението ни всъщност да изглежда по-добре? Това, което забелязваме, е, че в най-десния край всъщност ние нямаме информация за най-светлите участъци. Това, което можем да направим, е да преместим края или този бял плъзгач, който би означавал всъщност къде относително свършва хистограмата за нашето изображение, да го преместим там, където всъщност вече започваме да имаме информация за светлите участъци в нашето изображение. Същото да направим и с черния маркер,
и да го преместим там, където всъщност вече започваме да имаме информация за тъмните участъци. Това можем да направим и с маркера за средните тонове или цветове. Съответно, правейки изображението по-светло или по-тъмно в неговата цялост. Ето така изглеждаше изображението преди нашите манипулации. Ето така изглежда след тях. Друг, още по-прецизен инструмент за това е така наречената тонална крива. При нея също имаме възможност да сложим началото и край там, където всъщност имаме информация за най-тъмните, съответно най-светлите участъци. Това се случва по сходен начин, както и при нормалния инструмент хистограма. Всъщност тук отново виждаме, че имаме хистограма, по която можем да се ориентираме. И нашата тонална крива, която всъщност продължава да бъде права линия, сега стана леко по-стръмна и преместихме началната и крайната и зона леко по-в частта, където има информация. Това, което е нужно да знаем за тоналната крива, е, че колкото по-стръмна е тя, всъщност толкова по-висок контраст има в резултат нашето изображение. Това, което може да направим с нея и подобно на хистограмата, да преместваме съответно маркери, които да влияят по един или друг начин върху изображението. В случая, слагайки този маркер в средата, аз мога да манипулирам съответно средните тонове по отношение на по отношение на това, доколко те са по-светли и по-тъмни. Същото мога да направя и в този участък, който би управлявал тъмните цветове, и в този участък, който би управлявал светлите. Ето, например, как мога да се здобия с една S-образна крива. Между другото, най-вероятно сте чували за понятието S-образни криви. Всъщност, ето го инструмента. Какво ни дава той? Ами, всъщност аз в момента мога да управлявам независимо тук колко тъмни да са тъмните зони, цветове, съответно колко светли да са светлите, докато хистограмата ми даваше възможност да ги управлявам като цяло, тук с тонални криви или с S-образни криви, аз мога да менажирам отделно тъмните и светлите си участъци, внимавайки да не прегоря белите, съответно да не загубя информация в сенките и в тъмните цветове. Ето как изглеждаше изображението преди намесата, ето как изглежда след като приложим тоналната крива. Почти всяка компютърна програма за фотографска обработка разполага с варианти на инструментите хистограма и тонална крива. Ето, например, това е програма много популярна за Mac, за съжаление само за Mac, Pixelmator, която представлява нещо като лекотена версия на Photoshop с изключително фотографска насоченост. Нейният инструмент за хистограма, както и съответно инструмента за тонална крива. Много от тези програми, примерно включително и малката версия на Photoshop, Photoshop Elements, имат удобна настройка, която в общи случаи се опитва да разпознае какъв е недостатъка на изображението, така че да приложи някакво автоматично подобрение. Това, което прави този инструмент обикновено, е да коригира хистограмата и да приложи малко контраст, тъй като в общия случай изображенията, които са стандартни от самата камера, не са достатъчно контрастни. Когато човек не знае, не може да намери правна точка или не се получава с идеята му какво да направи с едно изображение, много, много лесно е понякога просто да се опита какво би дало функцията за автокорекция. Тя може би не винаги да съответства с нашия вкус, но със сигурност ще добдее някакъв относително по-добър резултат. Следващия път ще си говорим за
малко по-виш пилотаж от тези два инструмента. До скоро!